Струва пари сигурно тази консултация. Еми, си платя ако трябва. Ще питам. Ако струва ти на консултация, ще питам, няма грижа. Марди! Кажи нещо, снимам те на видео. Геле, пуска музика. То нещо не се вижда на тази камера. Да. Вижда се, ама аз не съм махнал фолиото от гора. Да, да. Дядо,